Здравейте, приятели! Христо Манолов от Бакман Гараж. Днес ще ви покажа една поредна инсталация на изключителен модул за автомобил BMW 6 серия. Заповядайте. Това, което направихме, е да инсталираме изключително висококачествен NBT модул. Какво ще рече това? Имаме безжичен Android Auto, безжичен CarPlay, Mirroring и дори опция, ако колата не разполага с такава, да включим задна камера. Модулът се инсталира много прецизно и много внимателно, за да може всички фабрични функции да продължат да работят. Имаме си оригиналната медия, тя се контролира изцяло от този джойстик, който също е фабричен. Отваряме CarPlay, имаме изцяло пълен достъп до всички настройки на CarPlay, музика, YouTube Music, Spotify и така нататък. Можем да ползваме Waze и да ни диктува съобщение от Viber. И всичко това на фабричната медия с този NBT модул. Заповядайте при нас да направим вашето BMW малко по-модерно.